Здрасти хора! Добре дошли в това видео. Днес ще направим тази визия, едно Get Ready With Me, да ви покажа как се гримирам и ще си поговорим малко за стреса и пренатоварването, защото това е тема, която всички ни вълнува и щом сте цъкнали на това видео, сигурно сте натоварени, така че искам малко да ви дам мотивация и да ви надъхам. И да се приготвим и да сме красиви, докато се справяме с стресът. Така че, хайде да започваме. Добро утро, хора! Сега ставам. Още със ставането съм стресирана и имам супер много неща да свърша и трябва да бързам днеска цял ден и въобще не знам как ще смогна. Реших да снимам едно такова видео за мотивация за някои от вас, които може би също са така. Давам и сега ще снимам и ще ви разказвам, докато се оправям. Хайде. Ето ме е готова. Измих си лицето и зъбите и сега започвам да се гримирам. За първи път снимам такова видео като цяло и не знам как ще се получи. Първо ще сложа крем. Значи аз ползвам на Nivea крем или какъвто имам. Като цяло не съм най-стрикната в скинкер нещата. Не ползвам някакви специални кремове. Принципно е хубаво да се ползва и слънцезащита, всички знаят, но трябва да си купя много, така че няма слагам слънцезащита. Той има малко фактор в това, което ползвам отгоре за кондитен. Това е по-скоро крем, BB крем или нещо такова се води. Като цяло исках докато се оправям, защото няма абсолютно никакво време да ви разкажа какво ме, защото това може да знам, да релейтнете и да ви мотивира. Да, сложих си крема и сега слагам гланц. Ползвам различни гланцове, в момента този е на NL Beauty с кокос. По принцип не обичам кокос, обаче мирише много хубаво. И с шоколад съм ползвала и беше също много приятен. Ако хидратирам устните. След това направо почвам с това да се кляпам, защото нямам време. Чакайте, че ме сърви, но след това. Какво ползвам аз? CC крем на Люмен. Аз няма да ви уча как, даже не знам защо ви обяснявам какво точно правя. Въобще не искам да ви уча как се прави грим, защото аз въобще съм експерт, просто си правя грима така, че на мен да ми е лесно, на мен да ми е удобно, сравнително бързо и просто го правя така, че на мен да ми изглежда добре. Искам просто да си говорим, до сега докато си слагам фондютена, искам да ви кажа, че просто живота е нормално да е стресиращ, ако сте в някакъв такъв период, в който ви е забързано, стресирано и си мислите, то си живее живота, виж какви сторите качва, само аз не съм така, никой друг не изглежда така. Въобще това е една много голяма заблудост. Всички просто си качват най-хубавите моменти в социалните мрежи и на вас ви изглежда, че само вие сте в някакъв примерно труден период или ви е стресирано. Въобще не е така, всички са така, просто никой не го казва. Сега да го размажем. Значи аз го размазвам с ръце. Хората ползват и четки и бюти блендери, аз не мога да се разправям, с ръце ми е най-лесно. Ама бюти блендерите според мен изяждат направо повечето от продукта. Днеска просто със ставането се почувствах стресирана и това напоследък ми случва по-често и специално заради работата. За януари започнах нова работа, която реално ми харесва, плаща ми добре, колегите ми са окей, работят вкъщи, което е много удобно и така нататък, нали всичко супер. Но просто понякога ми идва в повече, защото имам таргети, които трябва да изпълнявам, имам много крайни срокове, които трябва да следя. Просто понякога се събуждам и знам, че днеска трябва да направя толкова много неща, не знам как ще смогна. И сега съм така и не само за работа. Там отзад ми е раничката, сигурно я виждате на фона. Днес трябва да се събера багажа, защото ще си ходя към Благоевград, тъй като утре съм на зъболекар. Днеска ми е малко стресирано, защото трябва да отида до Благоевград, да пътувам, имам много работа от работа, която трябва да свърша и реших да снимам и това видео, което още повече ми забавя деня, обаче реших, че искам да го снимам, просто ми се правеше нещо креативно и просто ви разкажа. Мисля, че това може да е полезно за някого. Така добре ли е? Поне на камерата изглежда добре без очилата. Не мога иначе да видя. Много ми се искаше и да тренирам, тук да взема чините, да сгъна дрехите, да оправя някакви работи вкъщи, въобще и дали ще имам време за това не знам. Но е така, има някои дни, в които просто знаеш, че имаш много неща за правене или ти
предстоят някакви неща и просто съставането е един стрес. Ти още не си стана и вече главата ти е една каша от неща, които трябва да направиш. И като имаш много неща, поне аз съм така, като имам много неща, чувствам, че всичко е един хаос и го чувствам много стресиращо. И затова много ми помага да правя списъци, като знам точно какво имам да направя и е написано и мога да го видя, защото иначе в цялата суматоха може да забравя нещо, да пропусна. И така, затова обичам много да си записвам. Между другото, това видео не съм планирала да го снимам, а просто днеска спонтанно реших, не знам дали някъде по-напред във видеото съм го казала, но доста приятно да си снима такъв тип видео, аз тук обичам да говоря и така, докато се оправям. За коректор ползвам ето този коректор. Моят цвят е 01. Този от край време си ползвам. Той, както виждате, съвсем накрая. Да го слагам него и тук под очите долу, чакайте, ще ви покажа така. Ме прикрия малко недоспиването. Тук отгоре, където са ми попките, просто с него се опитвам, защото е малко като че ли по-покривен. Да си закрия там, където имам червени петна от попките и от раните, които си направих, защото от стрес се чопля. И го размазвам хубаво, пак с пръст. В принцип съм по-нервна и се стресирам повече и се опитвам да съм по-спокойна, макар че ми е малко трудничко. Едно време си бях взела, чакайте, пак се разсейвам, ще почвам да го спирам да се гримирам. Това, което исках да ви кажа, докато си размазвам коректора, е, че опит да спра да съм толкова стресирана, си купих антистрес топче, но такова розовичко от Jumbo, беше много сладко момичешко и да беше много скъпо. И купувам си аз антистрес топче и познайте какво. В първия или на втория ден го щупих, защото толкова силно го стисках, че то вътре се едно като пияна, той се спука. И трябваше да го хвърля. Дори антистрес топчетата не помагат. Трябва да си купя някакво, което мога да го унищожа. Колкото и коректора да слагам, някои червени петна въобще не могат да се закрият, особено и тук. Но съм вече, аз там винаги имам пъпки и съм като индийка. Понеже си ги прави на ранни, те са си перманентно там. Сега слагам пудра, ползвам тази пудра. Тази пудра на Есенс. Да си я слагам с четка нея. Сега ще сложа малко повече, защото е много топло и сигурно много ще лъщя просто от самата жега. И че сложих повече и крем, това ще сложим повече пудра. Сега продължаваме нататък. Аз обикновено първо си контролирам лицето, след това си гримирам очите и устните. Така, взимаме една по-малка четка от тази и така хубаво се изпърсвам. Чакайте да ви покажа, ползвам ето този бронзант на Enel Beauty. Логото се е изтъркало, но това е на Enel Beauty бронзанта. Тук си слагам аз на бузките. Нямам време да си контролирам цялото лице. Като цяло доста често и не ми се занимава, затова най-много си оправям, тук си контролирам бузките и нослето и си слагам и на очите. Сега ще ви покажа. Хубаво трябва да го размажа, защото много. Тук с остатъчния продукт просто мажа, но по принцип не слагам отдолу и отгоре, защото намързи. След като си сложа бронзанта, слагам и руж. И ружа ми е на Enel Beauty. Така, взимам си малко и си слагам. Като цяло гледам да не прекалявам чак толкова. По-рано въобще не слагах никакъв руж, обаче това с ружа много озарява лицето някакси самия руж. Сега взимам още по-малка четчица. С нея слагам отново от същия бронзант. Той, както виждате, е доста изхабен. От същия бронзант слагам на очите и на носа. Като цяло, даже тази четка не е чак толкова финна и прецизна, ама пак ми върши работа. Да взимам си от бронзанта и тук си слагам така отгоре на окото. Искам да използвам колкото мога по-малко продукти, за да ми е по-лесно и по-бързо. Това просто с един продукт, колкото мога повече неща.
принцип, въобще, сега като го правя пред камера не се получава хубаво, но тук отгоре въобще не слагам повече, слагаме от тази страна. И тук на окото от тази страна не слагам толкова много. Слагам си на носа си черта 2 линии така надолу. И тук си го очертавам и отдолу. И ето тук отгоре си правя една линия. Така продължаваме. Сега ще си оправям веждите. Това ползвам за вежди. Той молив е на есенция. Тук ги сресвам малко така. И след това ги дорисувам с молива. Просто обичам веждите ми да са по-плътни. Тук си ги попълвам в началото, не знам дали се вижда. И където има отстрани. Тук отзад опащицата дорисувам. Просто си ги дооформям. Ето коя е разликата. Има си разлика. Сега продължаваме и с другата. Друго нещо, което помага докато сме претоварени, така имаме много неща, които трябва да свършим. Трябва да си дадем, примерно за деня, 1, 2 или 3 неща, които са ни най-важни, биха ни донесли най-много позитив, ако ги свършим. Да се фокусираме на тях и всичките останали дребни неща, нали, може да се бъдат отложени или преместени за друг момент. Например, днеска най-важните неща, които трябва да свърша, са да си свърша нещата от работата, да пътувам за Благоевград, да поработя по YouTube също. Примерно днеска исках да тренирам, да оправям тук вкъщи, да правя 100 неща, но дори да не смогна, това са неща, които мога да свърша и утре. Знам, че трябва да се фокусирам на най-важното, което е най-неотложно. Готово, правихме веждите. Продължаваме и трябва да си сложа спиралата. Ползвам тази. Това е спиралата на Maybelline. Много са ми добри спиралите. Ето е разликата с едното около с спирала, другото с съвсем малко. Въобще много отваря очите. Ще се опитам да се слагам, докато си говорим, че нямам никакво време. Ако сте стресирани, разбирам ви. Не сте само вие, просто това исках да ви успокоя, че всички сме стресирани и когато сме под много стрес, просто трябва да намерим начин да се справим, защото трябва да се справим, това е просто дори е по-удовлетворящо, когато успеем да се справим с по-трудна ситуация. Така че, хайде, вие можете, покойте се, вземете се в ръце и каквото трябва да го свършите, въобще не се стресирайте, ще успеете. Първо си наредете нещата, които трябва да свършите. И съвети към мен. Аз така по-скоро бих говорила на себе си и бих процедирала. Наредете си нещата, които имате да свършите, напишете си ги на едно листче, на ноутс в телефона и едно по едно да ги отмятате. Ако са твърде много неща, изберете си 3 основни, които трябва да си свършите днес. Знаете, че сте направили най-важните неща и пак да се чувствате удовлетворени. Плана на това да правим твърде много неща и да си поставим много цели за деня и следния, че може да сме изпълнили 9 от 10 и понеже не сме изпълнили една, да се чувстваме неудовлетворени от себе си в края на деня, че не сме били достатъчно продуктивни, което е много лошо. Другото е, че си поставяме, да кажем, 9 незначителни неща, които не ни помагат много за нашите основни цели, от рода на, да знам, днеска да, примерно, ония шкаф, да го пренаредя. Това как ми помага за YouTube, как ми помага за работите, как ми помага да съм по-здрава. Накрая 10-то нещо, което ни е най-важно да успявате да усъщите, защото сте вършили незначителни неща. Затова това с приоритетите е много важно. Хубаво е, като имаме време, да правим някакви различни неща, но когато нямаме време, трябва да се концентрираме върху основните си приоритети. По принцип обичам да слагам и очна линия, защото ми издължава окото. Когато си слагам само отгоре спиралочна линия и сенки само отгоре, окото ми като че ли изглежда по-вдигнато нагоре, по-издължено. И като аз имам по-малки очи, ако слагам и отдолу, все едно много ми се затваря окото.
И между другото цяло чудо е, че не си изцапах отгоре клепачите, защото винаги, когато си слагам спирала, отгоре се цапам. Последното нещо са устните, които сега ще оправим. Те много принасят завършения вид на грима. Това ми е любимия молив за устни, от който съм изразходила сигурно в последната година 10-20 опаковки от него. Той е на Catrice в цвят Queen Vibes. Catrice Queen Vibes. Това ми е любимия молив за устни. Просто самият цвят. Толкова много ми харесва и въобще съм пробвала и на други марки, въобще не мога да намеря точно същия цвят, защото са или по-розовишкави, или твърде кафеникави. Обаче, както виждате, чакайте да ви покажа, и този е изхарчен. Това ми беше последната опаковка, която имам. И да се опитвам, не мога да го сложа, защото то просто е вдупнато вече от използване. Нямаме от любимия ми молив днес, но ще използваме друг молив, който също е доста подобен. Тук отново отиваме към NL Beauty. Това е единия молив, това е другия, който ползвам. Понякога смесвам два. Покажа хубаво. Единият е цвят 06, другия е 03. 06 ползвам за отвън, 03 ползвам за отвътре, за да се получи леко като блендиране на цветовете. Сега да си оправим устните. Хубаво ги очертавам отстрани. Сега и отгоре. И сега слагам този по-светлият цвят 03 в вътрешната страна на устните, за да се създаде преливане, колкото е възможно. На NL Beauty моливите ми харесват много, защото са много покривни и седно съм сложила матово червило, а пък едновременно не ми свишава толкова стат, защото долу имам и гланц. И хем ми е хидратирано, хем изглежда, че съм сложила червило, а пък съм само с молив, което затова много им харесвам реално моливите. И ни правя платена реклама. С моите 200 абоната въобще не съм тази категория да правя платени реклами, просто си споделям моето мнение. Ето го завършения грим. Това са горе-долу всичките продукти, които ползвам, плюс пудрата, ружа и контура, които ви показах отделно, които не се събират тук, но въобще цялата ми грим рутина се събира в едно такова. Предпочитам, както ви казах, минималистично, да не използвам твърде много продукти. Това си го купих от Jumbo. В принцип имам едни, които сама си бях направила бурканчета за кремово, обаче бяха много мънички, защото съм ползвала реални бурканчета от лютеница, от сладко, някакви такива неща. И си ги бях украсила с прежда. Стойте, сега ще ви покажа. За това ви говоря, такъв тип бурканчета си бях направила, вътре си държах кремове. Не бяха достатъчно удобни и си купих това от Jumbo. Той беше сравнително ефтино, не помня точно колко струва, ама няколко евро. И е много сладко, защото е като шайни. Сега, слагам го това. Имам нужда от спешно правене на косата ми. Това е абсолютно всеки път, в който аз си скъпя, косата ми изглежда по този начин. Няма някаква конкретна форма, просто без топлинна обработка не придобива форма. Най-лесно е да я изправя и най-бързо, затова това ще направя сега. Това е пресата, която използвам. Тя е на Remington. Аз съм си я купувала от Америка и е с този американския накрайник и затова си ползвам адаптор. Сега ще я включа и тя загрява за секунди, но все пак докато я включа и загре, трябва да си напръскам косата с малко топлозащита. Понякога, като много бързам, мога да я изправям и да я обработвам и без топлозащита и да я слагам, примерно, кристали или нещо такова, обаче не е хубаво и без това е доста увреден. Сега ще сложим. Пускам я на 410 градуса по Фаренхайт, не по Целзий, спокойно. Понеже пресата е американска, мерните единици за нещата са им различни. Нямам представа колко е 410 по Фаренхайт, в Целзий май съм проверявала, но просто по дефолт така си я включвам. Оставяме я малко да загрее и през това време ще пръснем. През това време, ето тя изпипка, значи е готова, супер бързо загрява. Това ползвам сега за топлозащита на Балея. Често да ви кажа, имам чувство, че никоя топлозащита не върши много добра работа, защото моята коса си е зле, но не знам дали не си е от косата ми. И ще сложа на Пантен това олио за коса, за да може малко да се съживи
и въобще да не изглежда толкова суха. Искам да кажа едно положително нещо. Когато съм твърде заета, имам супер много неща, забелязвам много често, че съм по-продуктивна и че върша повече, защото просто когато имам пък твърде малко неща за вършене, ставам по-мързелива, нямам енергия, не ми се занимава. Колкото повече неща върша, толкова повече енергия в един момент ми идва да върша още и още. Просто все едно тръгва като една вълна, все едно ти идва инерция от просто това, че действаш. Сега не трябва да се претоварвам, защото в един момент може да бърнаутнем и да нямаме енергия. А в едни здравословни граници е хубаво да сме по-заети, защото това ни дава повече желание да се движим, да сме активни, да правим повече. Аз миналата година бях станала толкова мързелива, значи толкова мързелива версия на себе си не бях виждала, защото миналата година бях около 5 месеца от 12, бях без работа. Затова ще ви разкажа някой друг път, тъй като нямах работа, толкова много се бях застояла, залежала, върших някакви неща, обаче не и същото. И сега забелязвам, като имам работа, макар че съм по-стресирана, повече време ми отнема, наделям 8 часа от деня си за работа. Пак върша повече неща, отколкото миналата година, когато реално имах времето да ги свърша. Когато не сме заети, ставаме мързеливи. Поне при мен е така от личния ми опит. Просто я изправя. Няма някакъв специален начин, който я правя. Ако забелязвате, докато ви показах продуктите, докато се гримирах, съм без маникюр. Имам жестока история за това защо съм без маникюр, но това ще ви го споделя в следващото видео. Пак е спонтанно видео, защото въобще не очаквах да ми се случи това, което стана и да снимам такова видео. В следващото видео ще си поговорим повече за маникюр и за проблеми с маникюристки и така нататък. Така че абонирайте се, цъкнете камбанката, за да ви излизат мои видеа и за да не пропуснете когато го кача. Тази тема ви е интересна, защото знам, че темата с маникюристките е супер наболяла тема. Всички се оплакват и накрая всички сме с увредени ногти или си сваляме маникюрите по една или друга причина. И аз просто искам да ви споделя наистина моят опит, с който мога да ви помогна. Много ми е трудно така, отивам на огледалото да се доизправя. Ето го и завършения вид. Това ми е косата изправена и лесният ми ежедневен грим, който си правя като go-to, когато трябва да се гримирам набързо. Чакайте да не съм твърде близо до камерата, но това ми е гримът и прическата за деня. Въобще не е професионален грим, не е грим направен по най-добрия начин, не е някакъв перфектен грим, но е много по-добре от това, което беше и е най-лесният за мен, тъй като аз така съм свикнала да си го правя. Доста прикрих несъвършенствата, които си създадох. Един плюс на това да съм с грим е, че знам, че не трябва да си развалям грима и не си чопля толкова лицето. След като сваля грима, това съм го забелязала. Но лицето ми е по-добре, защото малко си е починало от моят тормоз. Това видео, ако стигне до вас, да знаете, че много съм упорствала, за да стигне до вас, защото 3 пъти вече се саботира. Първо, тръгнах да снимах 2 видеа, ми се изключи видеото, защото нямах сторич. След това тръгнах да снимам. Изключи ми се телефон, защото му падна батерията. Сега го включих. Пак тръгнах да снимам, говоря ви някакви неща и гледам, че не съм записвала през това време, докато съм говорила направо. Аз все пак много искам това послание и това видео да стигне до вас. И като цяло много ме кефи да правя такъв тип видео, не съм очаквала, защото мислех, че не е моето, обаче много ме изкефи. Може да правя повече такива видеа. Благодаря ви, че цъкнахте на видеото. Благодаря ви, че го гледахте до края, за тези, които сте стигнали до края, на голямо сърце от мен. Надявам се да съм ви вдъхновила, мотивирала или да сте се почувствали малко по-добре след това видео. И да знаете, аз вярвам в вас, че ще се справите и в себе си, че аз ще се справя. Ако това видео ви било интересно и по някакъв начин ви е мотивирало или да си почувствали, че не сте сами в вашия стрес, не забравяйте да се абонирате за канала.
с камбанка, за да не изпускате следващите ми видеа. Харесайте видеото, коментирайте и го споделете с приятелка, за да можете, ако сте се вдъхновили, да вдъхновите и нея. Просто вече спирам да говоря, защото аз съм супер многословна и като почна не мога да спра. Но спирам. Много ви благодаря пак. Края да ви оставям вече за това. Чао, чао и до следващото видео.